До тук са сравнително хубавите неща. Има едно нещо, което искам пред всички да го заявя, само не знам колко журналисти ще го поместят в своите издания, защото знам, че голяма част от тях така слушат какво им се каже от Горец, услужливо изпълняват техните искания. Един от голямите проблеми в българския футбол е така наречената работа със съдиите. Тук при Лудогорец прошка няма. Видяхме колко мачове, колко съдии се подиграваха с клубовете. И това нещо ще продължи, докато не се вземат крути мерки. Аз смятам лично на президента на футболния съюз да му кажа нещата, които знам, за които имам твърдо убеждение, дори и факти. Там е един октопод, който до такава степен задушава българското съдийство, че просто няма начин. Нито този французина, дето идва тук, той също така е твърде снисходителен към това, което върши Лудогорец и към съдиите, които услужливо помагат на Лудогорец. Да ви кажа, много странно впечатление ми направи. Той беше на мача Славия и и два кръга на стадион Славия с шефа на съдиите Петър Петров. Петър Петров облечен нормално, официално като за човек отговорен. А този човечец беше с едни джапанки, с едни четлички, с едни кръчета, така, които не беха най-красивото нещо на стадион Славия. Беше си дигнал кръчетата на оградата и така представителя на европейското съдейство му продаваше матча. Като кинозвезда ли, като не знам какво, но явно неговите задължения в България, за които взима 500 000 лева, той изобщо не ги изпълнява. След като вижда такива очевидни неща и си затваря очите. Знам, че ще хвърлят сумати упреци в Петър Петров, но Петър Петров не е виновен. Октопода до такава степен е засмукал всички съдии, че финикийските знаци са отдушили всичко живо. Няма мърдане оттам. Докато не се изринат Авгиевите обори и всички корумпирани съдии, а те напоследък ми прави впечатление, че стават доста, особено като става въпрос за мачовете на Лудогорец. Един човек държи телевизионните права, държи съдиите, държи с финанси малките клубове и ние всичките седиме и гледаме безучастни, вие журналистите, ние хората, които си даваме парите за българския футбол и само кършиме пръсти и викаме до кога ще продължава това. Знам, че има една стара народна поговорка, преклонена глава сабия не я сече, но ви съветвам, не живеете по този начин. Защото през тези 24 години, с които имаме нещо общо с футбола, аз съм видял доста такива хора, които минаха
и съм виждал как след това си отива.